Трябва да изхъби кюто, само е наш. Моя. Моя. Не! Не! Гледай, взимай го! Браво! За малко, брат. Не ми стигна демиджа. И му направих и бейзиката. Там полудел съм. Джизъс, трябва да ми ядеш килове или асисти. Избирай си. Те нямат ларче и ми мисля да взема кейт. Я ще взема бранда аз. Що? Виж го! Душата. За какво съм тук? Абе, да го мога на майката. Нема. За малко се измъл. Него е, дайте да го атакувам. Идвам надолу. Ела към мене. Браво бе, много добър. Давай! Да, тук няма да бегат. Браво! Айде! Кош! Точно кош, брате. Кой ме ще дал на вас да отдари? Кампи ме. Готов ли си? Идвай! Идвам. Дай го на колко остана, бе, муба мръсен. Айде, путю. Вземете кулата на мид бързо. Кулата на мид бързо. Отивам. Идват и отзад и он. Абе, чук кулата, ще вземеш ебати гол да ти лоти си. Ела, тук. Ела. Ей, какво му направихте на този клип, бе? Даже юта не си ползвах, брат. Ей, така обичам да ги убиваме. Папа, не знам къде идваш на Давай! Кейтлин! Само Кейтлин! Майко! Мале. Бате, не сега. Капа за тук. Че ги изколям, батко, разбираш. Айде и мастърчето. Мастера е отзад. Сай Дрейка ще му взема, бате, да му е гадно. Айде, емо, скочи. Знам, че си агресив, брат. Абе, то ще ме убие пак, бе. Мале, то ми сна всичко. Дай кил. Бе. Може да ти убий някой. Зева. Идвам, аз мога го обработя. Ама я гледай на мида, какво стана. И ще те смокат тия. Ти какъв си фиднат. Дариус почна заради тебе да прави... Да бе, Magic Resist прави копането. Мале то как свети. То го извадих от земята. Танкнах кулата, бат. Хайде, котио! Давай, че този Дариус не мога да... Ти съм го блокирал. Мале, как се насъдиха тия лапе. И ги взе мордето. Нека ги вземе. По-добре ги вземе, отколкото да умра, не? Да, бе.
Оу. То го драпнах, флашнах заради него, братле. И не го убил. Той е мой! Нуп! Нали да ги източи, бе? Викам, ще изчакам. Ай, то умря. Гъгър. Колко го спаси, братле. Та, кетин бате, гледаме. Айде, то О, още умре. един асис. Ендвей! Идваме, ма Кейтлин се спаси. Виж това какъв демидж отнесе. Бутай! Е за мид. Айде, е за мид, бате.